към кръста с вяра ще поглеждаме, просейки от Бога светлина и закрила, преминавайки ежедневно по моста, забързани по нашия път. На всички наши покойници, нека Бог да даде вечната слава. А на нас, които тук се събрахме с вяра, и на тези, които ни помогнаха в това дело, нека да даде мир, здраве и спасение. Послушни на спасителните заповеди и поучени от божественото наставление, ние се осмеляваме да кажем. Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Ти, да бъде волята Ти, както на небето, така и на земята. Дай днес нас сегашния ни хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от злото. Да се помолим, всемогъщи вечни Боже, Ти, който благославяш тези, които Те благославят, благослови този почитаем кръст, знак на смъртта и възкресението на Господа Исуса Христа, който ни донесе спасение и с Тебе живее и царува в един със Светия Дух през всички векове на вековете. Да бъде благословено името Господне. От сега и до века. Нашата помощ е в името на Господа, който създаде небето и земята. Чрез застъпничеството на блаженната Дева Мария, всякога Дева, и на всички български мъченици, проляли кръвта си и отдали живота си за Христа, Ви благославяме в името на Отца и Сина и Светия Дух. Идете си в мир. Благодарим на Бога. Пускайте там до планината, че я знаем всички. Там до планината не
Уважаеми зрители, навръх кръстов ден сме събрани тук на моста на Стряма за освещаването на новия кръст. До мен е монсеньор Георги Йовчев, който много добре познавате, гледате всички литургии отслужени от него, но ето, че най-после имам възможност да разговарям. Отче, здравейте, добре дошли. Добре заварили. Навръх кръстов ден дойдохте тук, заедно с другите свещеници, да осветите кръста. Този кръст защо е тук и защо точно на Стряма? Да, това е и причината за нашето присъствие тук, да се постави този знак, знакът на Светият кръст, който да възпомене мъченическата смърт на нашите мъченици, най-вече на отец Флавиан Манкин и неговите другари, които заедно са претърпяли смъртта си тук, именно поради омраза против вярата. И това според каноническите закони е достатъчна причина той да бъде приет за мъченик на Светата Майка Църква и оттам като застъпник на Божият народ. Ние малко сме в дълг към този мъченик. Някак си забравата, като че ли между народа е навлязла. И ние трябва да възстановим след тези 70 години от неговата смърт, не да говорим за възмездие или за каквото и да е, а да зачетем геройската постъпка на него да приеме смъртта в името на християнската вяра и на Светата Майка Църква. Затова той е мъченик и застъпник за нас. Тоест ние можем да се молим той да се застъпва за нас, за нашата местна църква, за свещениците, за благоденствието на народа, за процъфтяването на духовния живот на верните. Защо сега дойде този момент? Кои са причините за това забавяне, някой от тях? Винаги нещата, когато се погледнат от по-далеч, не може да се разбере какво точно е било причината. Едно от нещата е, че се очаквало интервенцията на Светият престол да се произнесе за неговата беатификация. Друго е 70 годишнината от неговата блаженна кончина, не? Което е като един човешки живот минал, обаче ние църквата отново подемаме, защото знаем, че в Христа няма забрава, няма смърт. Има само вечния живот и блаженството, което той вече има и че той е пред престола на Агнеца Божи. И пак неговото застъпничество е много важно за нас. Ние осъзнаваме лека по лека голямата заслуга, която той е имал пред Бога и пред Светата Майка Църква. И един последен въпрос, поставяйки този символ тук, на това място. Как ще се сещаме по-често за него, тъй като през това място наистина минават коли отгоре по моста, но все пак ще се сещат ли верните да идват тук и да отдават почит, според вас? Църковната мемория, значи църковното възпоменание винаги е това. Литургичното възпоменание е когато, поради това знакът на кръста съществува. Както казахте, от тук минават почти всички, които заминават за град Пловдив от нашият град. И всички католици. Самият поглед към кръста ще ни напомня, за да можем ние да се молим, да възхваляваме Бога, че имаме един застъпник светец и да му се молим той пък от своя страна да се застъпва за нас. Ето, знакът на кръста е знак на възпоменание, на споменът, вечният спомен, литургичният спомен пред Бога. Благодаря, монсеньор Георги Йовчев. Честит празник, скъпи верни. Благодаря ви от сърце. Да. Бог да благослови всички ви.